Часът е 8 и започваме нашето приключение към Португалия с прекачването до Мюнхен и... Лайфхак in Germany. Как да си вземеш безплатно 600 мл вода? Let's go! Първа стъпка. Да ти дадат бутилка вода на самолета с Lufthansa. Втора стъпка. Пълниш си вода от пълненето за вода. Бира номер 2. Натоварих го с всички раници. Сега сме един ден в Порто. В момента сме втория ден в Амаранте. Имаме още един ден в Амаранте утре. Още един ден в Порто след това така че. Захар. Много захар. Too much захар. Пак сме в малките улички, които са доста шано. Не знам. Let's go! Ако искате, случайно сте в Амаранте и искате да стигнете до тази гледка, Няма шанс някой да разбере. ето тук са стълбите. Просто, нали, на номер 2, ако се чуеш 2. В момента можем да видим как произвеждат вино буквално на момента. Добро утро! Много обичам така, като няма никой по улиците, защото е твърде рано. Сега пристигнахме в Порто. Да, прекалено рано е наистина. Оставихме си багажа в едни шкафчета. Пътувахме гратис в метрото.
защото просто не намерихме откъде си намерим билети, ама няма проблем. Сега малко ще се разходим, може да пием кафе някъде и после отиваме в Livraria Lelo. Търсих това нещо вече трети ден и е само 1 евро.